И ще бъде чудесно за завършика на това състезание за един световен рекорд. Човекът, който се цели не само към златния медал, но и към един велик световен рекорд. Уайфен в четвърти коридор. Предпоследният финал за вечерта. Щафетно плуване ще сложи точка на турнира, но преди това финалът на 800 свободен стил за мъже. Двамата братя-близнаци Уайфен във втори, трети и четвърти коридори, като на първите 25 метра Даниел обърна като лидер. Поема контрола върху състезанието още от началото, но според мен той ще опита да влезе в своя орбита, до която няма да се докосне друг, и ще опита да направи едно страхотно състезание, с което да постигне този резултат, с който да бутне и световния рекорд на Гранд Хакет. Да видим дали е възможно. Втори обръща след първите 75 метра Албьок. Трети Нейтан Уайфен в дебюта си на голямо първенство при мъжете. Той завърши 8 на 1500. Сега отново плува финал. Двамата се подготвят заедно в един от популярните английски плувни центрове в северо-западна Англия. Двамата тренират заедно и за тях няма как да не е радостно, че отново плуват след финала на 1500 в нов финал на континенталната сцена, почти един до друг. Разделя ги само австриецът Албьок. В рамките на 13,8-13,9 се движат дължините на Уайфен към момента. Под европейския си рекорд от 7,25 плува той. Световния рекорд, припомням, на Гранд Хакет 7,23,42 от 20 юли 2008 година. Това е преди 15 години. След 200 метра Уайфен води. Романчук също ще се бори за медал. Втори е Албьок, трети Романчук. Нека припомним, че Петър Мицин завърши с национален рекорд вчера плуването си в сериите на дисциплината. Не успя да влезе в топ 8, но все пак с 7,47-77 завърши 15 и успя да щупи рекорда на Йордан Янчев. Вече се появи и линията на световния рекорд. Това няма как да не ни радва. На сплитовете ни дават, че Уайфен е с 59 секунди, 59 стотни, моля да ме извините, под европейския рекорд, но той вече докосва и световния. Виждате колко е малка разликата между двата рекорда. Европейския рекорд е притежание на ирландеца, но световният все още притежание на великия Гранд Хакет. 300 метра от началото на състезанието Уайфен се движи в график в рамките на 14 0,0 и 14,1 са неговите последни две дължини. Преди това имаше няколко дължини с 13,9, сега 14,00 отново на последните 25 метра. 335 метра от началото на състезанието Уайфен опитва да направи нещо велико. В Фукуока видяхме как последният индивидуален рекорд на Майкъл Фелпс, на най-великия пловец в историята, най-великия олимпиец в историята, бе бутнат от Леон Маршан на 400 съчетано за мъже. Да видим сега дали в края на календарната 2023 един от най-митичните световни рекорди в по-дългия крол няма да падне. Най-стария световен рекорд в малък басейн на 800 свободен стил. Уайфен води с много и златния му медал е на 99% гарантиран, но той се бори с рекордите в момента. С над половин секунда е под европейския си рекорд от декември 22. Тогава щупи постижението на Грегорио Палтриниери. Палтриниери държеше европейския рекорд известно време. Той го направи на европейското в Казан точно в тази дисциплина. Той е реално и актуалният европейски шампион преди финала на това състезание. С 7,27,94 стана европейски шампион в малък басейн в Казан Палтриниери. Но в момента той не участва на това състезание. Доста под световния рекорд плува на Гранд Хакет след преполовяването на състезанието. Почти 500 метра след неговото начало Уайфен посяга към нещо историческо. Неговият треньор, от щаба на Ирландия, естествено го мотивира.
Не знам какво вижда точно Лайфен в момента, но все пак треньора трябва да даде своите указания. С 13,7 и 13,8 последни дължини. Удивително, невероятно плуване. По-малко от 300 метра преди финала. Лайфен е в своя орбита. Златният му медал е гарантиран. В това няма съмнение. Тук се бори със световния рекорд на Гранд Хакет. Невероятно! Невероятно! Втори Романчук, трети Убри. И двамата бяха на подиума на 1500, но са разменени места. Романчук завърши трети, французинът Обри втори. Това обаче не е най-важното нещо в момента. Най-важното е, че Даниел Лайфен от Ирландия на 22 години в момента е в формата на живота си и опитва да счупи най-стария световен рекорд на малък басейн. Много е близо до това, много е близо. 200 метра почти до финала на дистанцията. Той е с едно тяло пред рекорда на Гранд Хакет от 2008. За Бога, аз съм бил на 13 години, сега съм на 28, когато този рекорд е бил поставян. Лайфен плува изумително с дължини от 13,9 и 13,8 на последните 2,25-ици. Още малко остана, той е под линията, пред линията на световния рекорд и под времето на Хакет. Невероятно плуване, изумително от първите 25 метра до сега. Още 150 за него. Много пред световния рекорд е, много пред световния рекорд. С 13,7 и 13,9 на последните две дължини. Романчук втори, трети обърна Обри. Йохансон е четвърти и трудно ще се пребори за медал. Вероятно Романчук и Обри ще се борят за сребърния медал. С почти две тела пред линията на световния рекорд е Даниел Лайфен, който има да изплува още едни 4 дължини и едни 100 метра пред себе си. С над 3 секунди и половина е под европейския си рекорд и с около секунда и половина е под световния рекорд. Дори над 2 секунди вече под световния рекорд. Още две дължини от по 25 метра за Даниел Лайфен. Много е близо и вероятно ще го направи. Най-старият световен рекорд в плуването явно ще остане в историческите книги, защото ще има нов рекордьор. Даниел Лайфен ще бъде неговото име. Метри до финала, световния рекорд ще падне в тази дисциплина в предпоследния финал. Невероятно, изумително, чудовищно време от 7:20:46 с почти 3 секунди бута най-стария световен рекорд на малък басейн. И Гранд Хакет и постижението му от 2008 вече са в историята. Световен рекорд на 800 свободен стил. 7,20 феноменално плуване. Видяхте разликата с втория. Наистина ирландският пловец показа уникална класа през цялото време на европейското първенство и доказа, че е наистина доминиращ в тези дисциплини. Има плувания, след които думите са излишни. Това, което той направи, да подобри световния рекорд не с 10-тия, с повече от 3 секунди, е показателно за неговото уникално високо ниво. Господин Бобев, последни 4 дължини от 13,4, 13,5, 12,7. Последните 25 метра. Вижте какво, той е тренирал за тези дистанции, има изграден график. Много добре може да контролира темпото си и винаги тези пути остават за последните 25 или 50 метра да спринт. Но го виждаме през цялото време, той не се отклони от графика си. Плуваше равномерно, което е най-добре за тия дълги плуване. След като преди 12 месеца счупи европейския рекорд на Грегорио Палтриниери, ето че сега Даниел Лайфен 12 месеца по-късно продължава да развива само напред и нагоре своята форма и счупи световния рекорд на Гранд Хакет. Нещо изумително. Единственият световен рекорд до момента, който пада
на този шампионат, въпреки че имаше много европейски рекорди, много рекорди на европейските шампионати, десетки, бих казал, дори стотици лични постижения на състезателите, но този световен